Ските. Видя ли Леофинчето? Ските са коласките. Не се щупени бе, баба, то така са наредени там. Какво отразява? Ето го, ето го. Вътре, видяли ли? Той ходи, защото е много голям мисъл. Ето го другия, вижте, ето е ниското. Ето това. Чакай сега това, който се отнася. Не съм фалшиво. Ето го. Сега започвам да снимаме по-високо. Защото видя, че ти се качи на високо. Сега пак ще дойде да те види. Ето го по ниското, виж, ето го. Къде я забеляваш по-отрано? Той ми се да дойде към мен да ме чупи. Ти не искаш да го целунеш. Той иска ли? Не избяга се. Той иска, ама Ето го. не може. Той не му се чупи сега. Ето сега пак ще дойде. Той ще дойде, гледай сега, гледай тук. Ето го долу. Беби чупва. Я виж, зави пак при тебе. Той не му се чупва. Ето, виж тук, виж колко се прави. И пак ще дойде при Той не тебе. му се чупва. Пак при тебе идва. Той не му се чупва. Той не му се пува. Не, той не му се чупва там. Ами, той те хареса. Защото те хареса и иска близо до тебе. Той не му се чупва. Ето виж как се обърна, видя ли? И така се обърна. Бос, той не му се чупва. Виж, Се чупва. Оп. Стъпалали, а той се пътя под тях. Как? Някаква си играе и как се по стъпалата. Как? Да си прави гимнастика ли ти ще да ти кажа? И да скача във водата. Не знам, че може и те да е, не знам, че ще не да ти кажа. Макси, я помахай на мама и на тати. Пагазе. Кажи, мамо, тати, аз гледам делфините. Аз гледам другите. Мамо, тате. Новицата е поканите. Ела да чупва. Елате. Новицата. Силни ми се. Новицата. Какво? Кажи им каквото искаш да им кажеш. Новицата ела да чукна вас. Ела. Не се плаши, че аз съм добър. Не се пушете, аз съм добър. Не, не е още когато дойдат. Избягаха нещо. Не избягат. Я виж ги там, виж ги там, виж ги. Ей натам, към Чичо да не се учиш. Чичо май ги вижда от другата страна. Да? Държата. Давай.